Здравейте, приятели! Ние от leximoti.com имаме удоволствието да ви представим тази страхотна оферта. Стилна и модерно обзаведена къща само на 15 минути от град Русе, сред спокойствие и природа. Площ на имота – 2100 квадратни метра. Разгърната застроена площ на къщата – 150 квадратни метра. Имотът е разпределен на 5 нива, освоени последният начин. Ниво 1 – остъклен салон с оборудвана кухня 48 квадратни метра. Ниво 2 – отворен план всекидневна, кухня, трапезария, баня и тоалетна. Ниво 3 – спалня с голям дрешник. Ниво 4 – 2 спални с обща баня и тоалетна. Ниво 5 – многофункционална стая, подходяща за спалня, ателие или детска. Механа 30 квадратни метра, подходяща за спортна зала или склад. Голям озеленен двор с навес, перфектен за отдих. Локация в края на селото, на метри от красива широколистна гора и асфалтов път. Тихо и слънчево място е идеално както за отдих, така и за постоянно живеене. Не пропускайте възможността за една отлична инвестиция. Живейте близо до природата, далеч от градския шум. Не чакайте, свържете се с нас сега, за да научите повече и да разгледате този прекрасен дом. Колеги от други агенции са добре дошли. Ние сме leximoti.com и ще се радваме да работим заедно. Не пропускайте възможността да направите този имот свой. Чрез нашите утвърдени партньори, от банковият и застрахователния сектор, ние от leximoti.com съдействаме абсолютно безплатно за всякакъв вид кредитиране, застраховки и инвестиционни програми, според индивидуалните нужди на всеки наш клиент. Обадете ни се за безплатна консултация. Очакваме ви на 0887 534 969 и на 0876 684 626. В случай, че имате имот, който искате да продадете или отдадете под наем, ще се радваме да ви помогнем. Ние знаем най-краткият път до вашият купувач или наемател. Благодарим ви за доверието.